Здравейте! Добре дошли в новото ми видео. Аз съм Митото YouTube. И днес ще разгледаме Брацигово. Да. Там има чист въздух, минерална вода. И затова реших да го разгледам. И така, нека да го разгледаме. Да тръгнем на там. Това е кметството. Да тръгнем нагоре. Нека да го минем този баир. Пишете долу в коментарите за тези, които са от Брацигово. И също дайте лайк за тези, които са от Брацигово. О, това не е тук. Тук е болницата. Ако за тези, които още не знаят. Тук е болницата. И затова виждам тази болница и минавам през нея да ви я покажа. Просто. Добре, да си изберем да минем през някоя улица. Не знам през коя. Какъв е този бус? О, на Верея. Добре, това да тръгнем по тази улица. Добре. О, не искам да влизам по тесни улици. О, тук пише нещо. Добре. Интересна кола Kia. Добре. Тук има някаква улица. О, това е пансион. Добре. Какво прави това? Къде беше? Изоставено колело. So what? Това не е бездомник. Какво прави тука? След малко ще ви вода към минералната вода. Тя е лечебна и който иска си налее от нея. И така. Ще мина попряко през тази улица. О, какво? Това? Какво е? Добре. Тук виждам всякакви други неща. Добре. Странна къща. Бели тухли, червени тухли. Моля? Какво? Да преминаваме нататък. Да. Да преминаваме нататък. Не знам, че ще открия и такова нещо. Какво? Коя е? О! Добре. Сега да ходим натам. Да видим през ония път. Защото е най-близко. Сега ще ви покажа лековитата вода. Минералната. Който иска да си налее. И така. Предлагам я. Лековита, минерална. Сега ще я видим. Май на тук беше. Накъде? Май надолу. Да, надолу е. О! Много интересно цвете. Еха. Това е явно за посрещането към
Брацигово. Също в Брацигово гледат рози и други неща. И така. Така. Добре, ще отидем по-бързо при нея. Нямам какво има такъв тия белите тук. Я? Има знамена. Има ли нещо пък? Ами, Юли. Интересно. Добре, отиваме. О. Добре. Не. Просто отиваме по-бързичко. На тук ли? Да, на тук е. Така. Да отидем тук. Има кофи. Има пейчици. Има и колчето дори. Точно до пейката. Добре. Тук виждаме една баба. И говори по телефона. И да. Ето това е лековитата минерална вода. Дори си пише минерален извор Брацигово. Да. Тук казва, че е имало някаква стара баня. Нефункционираща. Фалирала. Както повечето неща са в България. Казах ти тихо. Така. Тук може ли да се мине? Тук помня, като съм идвал, имаше един багер. Тук. Чакай, той май беше вътре. Да. За тези, които не знаят, аз съм фен на багерите. Комбинираните багери, много ясно. JCB и другите. Това. Добре. Сега е пустош. Добре. Да си тръгваме от водата. Така. Там да си тръгваме. Добре. Да видим този път, който вече излизахме. Сега ще караме ние колата. Да. Тук вече не. На близката минута е по-добре не. Ще ви се потроши колата. Пеша може. Тръгваме там. Имаше сняг. Тук има много къщички и е хипер уютно. Ето тук има много чист въздух. Куче. Добре. Каза тока ли? О, да. Тока няма. Странно е хипер голямо. Да. Където започнахме. What? Тук има такова малко бушче. И там има такова малко бушче. Oh, say what? Добре.
Приятели, смятам до тук да приключа това видео. Ако ви е харесало разходката в Брацигово, ще направим част 2 и от мен